При LR Body Mission фокусът е върху продуктите LR FigoActive. Това са така наречените продукти за заместване на хранене. Те са разработени така, че да предлагат мазнини, белтъци и въглехидрати в ясно определено съотношение. Освен това, тези продукти са обогатени с витамини, минерали и микроелементи, така че да се осигури оптимално снабдяване и една активна обмяна на веществата по време на цялата програма. Освен това, формулите на продуктите са много съвременни. Те са без палмово масло, без изкуствени подобрители на вкуса, без оцветители. Продуктите са веган, съдържат протеини от грах, нахут, бакла и соя. Имат ниско съдържание на захар. Сладкият вкус се постига с растението стевия. Продуктите са богати на фибри, например от люспи от семена на псилиум. Още нещо важно е, че широката гама от варианти и възможности за приготвяне осигуряват достатъчно разнообразие по време на програмата. По този начин продуктите няма да ви омръзнат и има нещо подходящо за всеки вкус. След отслабването е важно теглото да се поддържа стабилно. Това трябва да стане част от ежедневието, нещо, на което да се наслаждаваме. За това са важни две неща. От една страна е нужен начин на хранене, който е адаптиран към новото тегло. Движението също играе съществена роля. Това показват много проведени изследвания. Такива са и препоръките на съответните специалисти. Затова част от програмата LR Body Mission са и насоките за правилно хранене и насърчаването на физическата активност с фитнес видеа. Тези продукти също са подходящи за стабилизиране на теглото. Разумно е след отслабване да продължите да следите теглото си известно време, като например редовно се претегляте. Ако забележите, че теглото ви отново започва да се увеличава, просто за 2-3 дни направете програмата LR Body Mission и използвайте продуктите. Или ако през уикенда сте хапвали малко повече и знаете, че имате излишък от калории, тогава можете да започнете понеделник сутрин с мюслито или вечерта да си направите една супа. Така отново редуцираме калориите и влизаме в стабилна и балансирана фаза. Програмата LR Body Mission предлага много възможности както за намаляване на теглото, така и за стабилизирането му, т.е. за успешно управление на теглото. Когато говорим за здравето, работоспособността или просто за благосъстоянието, в наши дни управлението на теглото е едно от основните предизвикателства. Мисля, че пандемията показа това още по-ясно. Говоря за управлението на теглото. При теглото обикновено винаги имаме две теми. От една страна намаляване на теглото, т.е. отслабване. От друга страна поддържане на теглото стабилно. Независимо какво е вашето състояние в момента, когато имате подкрепа е много по-лесно. Затова се нуждаете от програма, която работи лесно и ефективно. LR Body Mission предлага и двете неща. В основата на LR Body Mission е принципът за заместване на хранене. Заместването на хранене е научно много добре проучен метод, който се препоръчва и от специалисти. Програмата LR Body Mission се отличава основно с три съществени аспекта. Единият е балансираност. Това означава, че пътя към желаното тегло, т.е. намаляването на калориите, винаги е свързан с активен метаболизъм, което е важно за поддържането на мускулната маса. Мускулната маса използва приблизително 50% от енергията в организма. Вторият аспект е леснота. Това, че LR Body Mission е толкова лесна, е важно, за да е добре приложима в ежедневието. Третият аспект е цялостност. Това означава, че не става дума само за намаляване на калориите. Става въпрос за оптимално снабдяване с вещества, за правилен алкално-киселинен баланс, за ефективното отделяне на непотребните вещества, за теми като здравословно хранене и повече движение. Всичко това е интегрирано и включено в програмата LR Body Mission. Ето защо тя е цялостна програма, която подпомага успешното отслабване по най-добрият възможен начин. Основата на програмата LR Body Mission са продуктите за заместване на хранене LR FigoActive. Сред тях имаме супи, шейкове или хрупково мюсли. Общото между всички тези продукти е идеята за съчетаване на балансирано редуциране на калориите с оптимално снабдяване с вещества. Ако вашата конкретна цел е да отслабнете, тогава замествате 2 хранения на ден с тези продукти
и хапвате едно нормално хранене. Сред разнообразието от варианти и възможности за приготвяне на продуктите, всеки може да открие подходящите за себе си. Но това не е всичко, тъй като към продуктите LR Figo Active има и допълнителни помощни продукти, насочени към важни теми, като например регулиране на алкално-киселинния баланс. Такъв продукт е ProBalance. Поддържането на мускулната маса е друг съществен аспект и за това помага Protein Power. Това е протеинов продукт, специално разработен за LR Body Mission. Особено ако се приема вечер, поради забавената резорбация, той доставя през цялата нощ допълнителни протеини с всички негови положителни ефекти. Ефективното отделяне на непотребните вещества от организма също е важен въпрос. По тази причина е необходимо да се приемат много течности и билковият чай е много подходящ за целта. Всеки, който е правил режим на отслабване, знае, че има фази, когато човек няма енергия, липсва му вдъхновение. Тук на помощ идва онлайн инструкторът, където откривате информация, обмяна на опит, идеи за здравословно хранене, фитнес упражнения. Всичко това заедно. Индивидуален избор на продукти, допълнителни помощни продукти и дигитална подкрепа прави отслабването лесно, ефективно и носещо удоволствие.